Любовта на Бога е език, който душите разбират без думи. Тя не се изразява чрез реч, а чрез усещане, топлина и светлина, които проникват дълбоко в сърцето и ума. Когато човек отвори сърцето си за тази божествена любов, той усеща невидима връзка с всички живи същества и с цялото творение. В този свят на тишина и мир няма нужда от обяснения. Всяко добро чувство, всяка светла мисъл и всяко мило действие са част от този език. Учителя Петър Дънов казва, че истинската любов носи хармония, тишина и вътрешен покой. Когато любовта на Бога изпълва душата, страхът изчезва, а човекът се чувства свързан с Вселената и с безкрайния източник на светлина. Тази любов не познава граници, не дели и не осъжда, тя съединява и лекува. Тя учи на търпение, смирение, доброта и чистота в мислите. Ако всеки човек приеме този език на любовта, светът ще стане по-светъл, по-мирен и по-добър. Любовта свързва душите в едно голямо духовно семейство, където всички се разбират без думи, чрез светлината в сърцата си и чрез дълбокото чувство на единство.